Днес, на 23 май, рожден ден, има една от първите звезди на българското кино. Това е Емилия Радева, която навършва 90 години. Еми, честит рожден ден, да кажем, на легендарната актриса, чието прилянтни роли в Ребро Адамово, Матриархат, Железен светилник и Място под слънцето ще останат завинаги на лента и завинаги в сърцата на хората. Да бъде здрава и пожелаваме ние и целият екип на Преди обед и ви предлагаме сега да си припомним една част от последното й гостуване при нас в поредицата Албумът. Много рано намирате голямата любов, вашия съпруг и колега. Още... И с него много играете и на сцената. Много, да. Още като студент. Той беше една година преди мен, замина за Пловдив. Ние сключихме тук граждански брак. Бяхме решили за 50 годишната от брака ни да направим църковен брак, защото ние сме кръщавани. И си мечтаехме, нали, аз с дълга рокля, той с смокинг или фрак, но той ми напусна 5 години преди да навършим 50 години от брака си. Като сте били толкова добро семейство, толкова голяма любов с вашия съпруг, трудно ли се свиква с самотата? Не, много, много мъчително. Аз след като почина той, може би на втората година изпаднах в много тежка депресия. Просто 3 години аз не можах да се излекувам. Това беше пълно отказване от живота. Тая снимка, само аз съм още между живите. Всичките тези прекрасни, първо казвам, жени, майки, актриси си отидоха. Това са Венчето, това е Катя Паскалева, Катя Чукова, Милка Туйкова. Много е болезнено, но живота е такъв. Матриархат, силни жени. Такива ли бяхте жените актриси от вашето поколение? Ами, смятам, че така беше времето и ние не можехме другояче да оцеляваме. Бяхме подложени на много изпитания. Ние сме били заобиколени от много така ухажори. Човек му било приятно. Но винаги съм имала една така граница, докъде може да си позволи човек, когато има истински чувства. Защото, знаете ли, какво да търся извън живота, когато сцената е толкова богата? Какво не съм играла? Кралица, проститутка, майка, любовни истории, семейни истории, трагедии. Все едно, че се срещаме различни хора. За какво ми аз да търся някой друг? А татко ми казваше, когато разбра, че кандидатствам в... че ще ставам актриса, той казваше, умираше от срам и казваше там на роднините в моя град, моята дъщеря ще става циркаджийка. И такова беше такова. И когато излезе Ребро там в филма, там като са го пуснали, миличке, той е ходил от... Първо отишъл да го гледа тайно. И после ходил по всичките роднини, там приятели да каже, да видят филма, че колко добра съм била в тая роля. Щастлива сте, значи, от избора си, от живота си. Да, много съм щастлива. Не. Това е, голямо щастие. Даже някой път изпитвам удобство, трябва да ви кажа.